община Силистра, господин Александър Сабанов, заместник кметовете, секретаря на общината и служители на общинска администрация. По стара традиция искам преди да започнем своята работа да връча поздравителен адрес на рожденика, който е между двете заседания, а това е господин Свилен Димитров. Господин Димитров, имахте рожден ден на 22 декември. Честито, да сте жив и здрав и да продължавате да работите в интерес на общината. Колеги, гласуваме регистрация и кворум. Провери само какъв е проблема. Колеги, в залата са се регистрирали 28 общински съветници. Имаме кворум, можем да започнем своята работа. Запознати сте с предложението за дневен ред. Ще пуснеш ли гласуване за дневния ред? Чакайте, Грета дойде. Подлагам на гласуване така предложения дневен ред. Дневният ред е подкрепен от 29 общински съветници. 29 общински съветници. Приема се дневния ред. Започваме работа по дневния ред. По първа точка има заявено изказване или по-скоро питане по обществено значим въпрос от господин Димитър Пецов. Господин Пецов, заповядайте. Уважаеми господин председател, уважаеми общински съветници, уважаеми господин кмет, уважаеми граждани. Вземам думата, за да направя изказване по следните обществено значими въпроси. Първият се отнася до това, че община Силистра през миналата година разруши сградата на Старата баня, домът на красотата, както беше известен сред силистренци, която се намираше зад сградата на общинска администрация на окръжен съд. Според обясненията на пресконференция от кмета, дадени пред медиите, за мястото има изготвен проект за строеж на сграда на административен съд. Междувременно обаче освободеният терен беше покрит с асфалтово покритие, като в момента видимо за всички граждани се ползва като паркинг. Там постоянно има паркирали коли и лични и служебни, но най-вече лични. Мястото не е обозначено като паркинг, няма табели за пропускателен режим, има бариери, но не е ясно кой и на какво основание паркира там и как влиза. Не си личи въобще да има регламент за паркирането в цялото пространство. От мои питания разбрах, че там паркират служители на общинска администрация и на съдебната власт. Кой точно от двете администрации има право, не е ясно и по какъв начин се определя това. Дали паркират само хора от общинска администрация и от съда или други външни хора ползват паркинга за лични нужди, не е ясно. Платено ли е ползването? Ако е платено, на какво основание се събират пари? Кой асфалтира мястото първо, за да се ползва като паркинг и за чия сметка? Общината от общинския бюджет или някой друг? Голяма част от отговорите на тези въпроси могат да бъдат получени, ако това място има законен статут на паркинг. От начина, по който то беше асфалтирано и се ползва, не изглежда това място да има такъв статут. За да е изградено като паркинг, то трябва да има строително разрешение и строителни книжа. Лично аз съмнявам, че има и затова давам сигнал към кмета да провери
за евентуален незаконен строеж и после да ме уведоми. Паркингите са строеж от 6-та категория, относно тяхната законност компетентен да се произнася кметът на общината. Само да не се окаже, че е налице някакъв незаконен паркинг, на който паркират автомобили на общинска администрация, включително и на санкциониращия орган на общината, отдел инспекторат. Така трябва кмета да санкционира сам себе си. По отношение на законните паркинги има още изисквания. Те трябва да отговарят на наредбата за строително-технически правила и норми за осигуряване на безопасност при пожар. Това изискване се отнася за паркинги, на които се паркира повече от 10 автомобила. Те трябва да спазват нормите на пожарна безопасност според тази наредба. В случая са повече от 10 автомобила, но не е ясно дали това е законен паркинг въобще. Голям парадокс е, ако се окаже, че и съдебната власт ползва паркинг незаконно там. Извън това пространство има строго регламентирана за гражданите платена синя зона и ако някой направи нарушение там, е санкциониран. Така контрастът е много видим за гражданите и с това вътрешно пространство. Разбрах, че достъпът за място се ползва с чип, но кой получава чип и как не е ясно. Друга хипотеза е пространството да е някакъв вътрешен двор, така да се третира. Но след като публикувах вчера съобщение за темата на днешното изказване във Фейсбук, получих информация от граждани за автомобили, които са ползвали паркинга там и има съмнение, че не са на общинска администрация или съдебната власт. Черен джип Land Cruiser с конкретен номер. Няма да го назовавам, имам го. Volkswagen Passat, конкретен номер. Има и други, които са паркирали от други места на България и през работни, през почивни дни. Така, другият случай е бариерата, която е поставена от години на кръстовището между улица Капитан Мамарчев и улица Минчо Лъсков. Има табели, които ограничават движението към хотел Дръстър. А бариерата в някои случаи е спусната, като се затваря половината улица Минчо Лъсков, даже цялата мисля. Това пространство от кръстовището до хотела е общинска публична собственост. От кого и на какво основание се затваря? Само общината може да затваря собствени пространства. Има ли одобрен проект за бариерата да бъде поставена не пред входа на паркинга от ляво на хотела, а да ограничава достъпа въобще по цялата улица? И третия случай е поставянето на скоро бариера между основно училище Иван Вазов и блокът от среща. Там също е поставена бариера и ограничава достъп до автомобили. Като от общинска администрация не знае дали е поставена законно или не е. Моля да ми уведомите след направените проверки. И накрая искам да кажа, че кметът и общинските съветници са дали клетва при встъпването в длъжност във всичките си действия да се ръководят от интересите на гражданите на община Силистра. Това го казвам в конкретния случай относно гласуването с преминаване на тировете. Като вземате решение, вие сте се клели да се ръководите от интересите на гражданите, не бизнеса, не някой да се обажда по телефона, не някой друг, не фирмите. Бизнеса Благодаря е друг. господин Пецов. Благодаря ви. Момент, господин Пецов, ще получите писмен отговор от господин Сабанов. Нали това е вашето желание, да получите писмен отговор в последствие? Благодаря ви. Преминаваме към втора точка от дневния ред. Докладна записка с входящ номер 1174. Разходване на средства от дължимите отчисления по член 60 и член 64 от ЗУО за 2025 година във връзка с прилагане разпоредбите на параграф 3 от Закона за местните данъци и такси. Становища на комисиите, разглеждане е във всички комисии. Комисията регионално международно сътрудничество. Нямахте кворум. Устройство на територията. Нямахте кворум. Общинска собственост положително становище. В местно самоуправление господин Тодоров. Благодаря. В комисията бюджет и финанси. Положително становище. Благодаря ви. Подлагам на гласуване предложеното решение на докладна записка 1174.
Гласували за 29 общински съветници, против няма, въздържали се няма. Приема се предложеното решение по докладна записка с входящ номер 1174. Трета точка. Преминаваме към трета точка от дневния ред. Докладна записка с входящ номер 1165. Изменение и допълнение на наредба за организация на движението на територията на община Силистра. Становище на Комисията регионално международно сътрудничество. Нямахте кворум. Комисията бюджет и финанси. Положително. Благодаря ви. Местно самоуправление. Отрицателно становище, 3 гласа за, 3 против и 2 въздържали се. Благодаря ви. Образование и култура. Отрицателно становище. Отрицателно. Благодаря ви. Икономика и инвестиционна политика. Отрицателно становище. Благодаря ви. Някакви изказвания има ли във връзка с предложеното решение на докладната записка? Становища да изказвате? Кажете. При мен няма заявено. Ако някой иска да изкаже становище... Някой от гражданите може би иска да изкаже становище. Момент, господин Гайдаров вдигна ръка. Господин председател, понеже тази точка взриви обществото и е редно да бъде дискутирана, аз предлагам, има представители тук. Да. Първо на тези, които използват КПП-то, които би трябвало да използват за преминаване, да им дадем думата, за да направят някакво разяснение по този въпрос. И след това можем да обсъдим също. Благодаря ви. Кой е желаещ от представителите? Има ли желаещи от представителите, използващи КПП-то за да подложа на гласуване? Момент. Беше предложено. Аз очаквам, ако има предложение, конкретно да подложим на гласуване за даване на думата на техен представител. Има ли желаещ да излезе на трибуната от представителите? За кой ще излезе? Господин Радулов. Момент, господин Радулов. Подлагам на гласуване даване на думата на господин Радулов. Да, ще ги слушаме. Тридесет общински съветници са съгласни да бъде дадена думата на господин Радулов за изказване. Заповядайте, господин Радулов. Здравейте. Почерпиха ме едно кафе и малко ми се разтоптя сърцето. Така, първо разбрах, че не съм гражданин, защото съм представител на бизнеса, господин Пецов. Благодаря за което. Но все пак искам да направя един коментар. Първа точка беше абсурдна и не може такива въпроси да се разглеждат на Общински съвет. Мислях, че това е много по-сериозна институция. Относно точката, която... Моля, прекратете. Относно разглеждането на предложението на кмета за преминаване на камиони през град Силистра. За мен контролирано преминаване. За мен това също е пълен абсурд. Общината да контролира преминаването на камиони през граничен пункт. Смятам, че камионите трябва да се преминават абсолютно безпрепятствено, без никакви такси в Шенген сами. И не може Силистранската община да суспендира Шенген. Преди 3 години аз лично бях в редиците на протеста, които хората искаха да бъде забранено преминаването на автомобили през границата. Но с
всички тия колеги, които в момента настояваме да бъде отворена границата, бяхме и при областния управител с разрешение местния бизнес да преминава през границата. Не ни се позволи. Нормално, съгласихме се и с това, защото щеше да се спекулира. Турските камиони най-вероятно, или камионите, които идваха от Турция, без значение каква е регистрацията им, най-вероятно щяха да преминават през Силистра, защото през Русе на всички е известно, че е изключително затруднено преминаването. Беше. В момента през Русе се преминава безпрепятствено. Ние сме много страни от международния автомобилен трафик. Тоест, ако някой преминава през нашата граница, ще бъдат силистранските камиони или камиони, които идват да обслужват силистранския бизнес. За миналия месец аз имам 75 камиона, които са дошли от сухоземната част на Румъния, която граничи с България. И по-специално Остров. До декември месец преминаваха през Кардам, не сме ползвали ферибота, защото е много скъпо, изключително скъпо. 4 преминавания на ферибота да се направи, първо да се стигне до Кълъраш, после от Кълъраш до Силистра и обратно. След Шенген преминават през Крушари. Има възможност да минават през Кайнържа, което ще бъде изключително голямо облегчение, защото ако някой отива в Баняса, ако изобщо са запознати с географията на Румъния, ще мине през Кайнържа, няма да мине през нашата граница. Само че там има един абсурден ръждив винкел на 3 метра височина, който трябва да бъде премахнат. Защо не е премахнат? Никой не знае. Относно протестите за екологичната катастрофа, хубаво е хората да се запознаят с съвременните изисквания за камиони. Повечето камиони, сигурно 95% от камионите на автопарка на Силистра са с Евро 6. Добре, 100%. Почти всички автомобили над 5 години, които се движат в пътищата на Силистра, не могат да постигнат тия стандарти и замърсяват наистина въздуха. Така че общината, ако иска да си реши екологичните проблеми, е редно да почне да мие улиците, не ефективно, да се отчита на общински съвет, че се мият улиците, а реално, защото от 30 години някой, ако е видял да се мие улица в Силистра, бих желал да ми го докаже. Може да оправят тротуарите, да се протестира срещу тротуари, но не е срещу преминаването на камиони, които по никакъв начин няма да засегнат никого. Защото нито ще стоят хладилни камиони да стоят и да чакат, нито турски шофьори ще се дърлят по цяла нощ пред границата и да пречат на хората да спят и да живеят нормален живот. Така че смятам, че този протест в момента и ако се вземе решение против преминаването на камиони, ще бъде единствено политически мотивирано или поради някаква причина, която се е наложила да се мрази бизнеса. Аз мисля, че това, че се произвежда в Силистра, в региона, който е един от най-слабите в Европа, е важно да се стимулира производството, а не да се мачка. А пък трансграничните връзки са един от стимулите. Защото не знам дали знаете, но преди тази забрана супермаркетите и малките магазинчета от тази страна на Румъния зареждаха в България, в търговията на едро в Силистра. Да, зареждат обаче... Да. Може ли да оставите да се изкаже? Едно е да минеш 5 пъти през граница с малко камионче, друго е да дойдеш с един голям камион и да се напазаруваш нормално. Така, аз това го казвам само като пример. Аз ползвам само 22 тонни камиона и не искам да бъда ограничаван с 12 камиона на ден. Това искам да кажа. Така, каквото и да реши в момента съвета, слушайте сега. Може ли да се уважаваме при говоренето? Може ли да се го... Така, от цялата работа ще спечели кмета. Защото... Естествено, че му плаща. Господин председател, не допускайте обаждане и всички, които нарушават, може да излязат навънка. Това не е говорилня тук.
Така, това е в интерес не само на силистренския бизнес, това е в интерес на и румънския бизнес. Границата, този пункт, пропускателен пункт, е договор между Румъния и България. Това е международен договор. В този договор е записано, че през този пункт преминават автомобили, както до 3,5 тона, така и тежкотоварни автомобили. Румънците до момента не са реагирали. Те чакат много внимателно какво ще се случи на тази сесия. Ако се отхвърли предложението, те си имат план Б, техен. Тяхното Министерство на външните работи ще пише дипломатическа нота до нашето външно министерство, че Силистренската община суспендира международен договор. Съответно, българската държава ще се намеси и пунктът пак ще бъде отворен. По един или друг начин. И няма нужда да плащаме на кмета да бъде отворен пункта. Това исках да ви кажа. Благодаря ви, господин Радулов. Колеги, за изказване от другата страна да я наречем, кой желая да бъде? Момент. Айде уточнете, доктор Белев. Вие ли ще бъдете? Момент, изчакайте само. Аз смятам, че може и... Може ли са? Смятам, че и двама и трима души могат да се изкажат и може да гласуваме дори анблок. Добре, гласуваме тогава за даване на думата на доктор Белев. Господин Рашков, вие в последствие ще искате ли също думата? Добре, благодаря. В крайна сметка, момент, изчакайте, доктор Белев, само да гласуваме. По правилник е така, няма как да нарушим процедурата относно даване на думата на граждани. Подлагам на гласуване даване на думата на доктор Белев. Колеги, гласуваме даване на думата на доктор Белев. Здравейте. Момент. Да отчита гласуването. Гласували са за 30 общински съветници. Даваме думата на доктор Белев за изказване. Уважаеми господа и госпожи съветници, господин председател, господин кмет, тя така както виждам преди години, когато направихме протестите, бяхме създали една организация от около 15 организатори, които набраха подписите, около 3000 подписа, за да можем да махнем тировете. Знаете колко минаваха през града, какво замърсяване беше, какъв беше въздуха, какви бяха сериозните проблеми. И то стана така, че аз бях направил 96-та година една фундация Човек, природа и заедно, която трябва да има свое гражданско раболепие, да се грижи за чистотата на въздуха, на водите, на средата. И трябваше да направим замерване на децибелите, замерване на шума и на изхвърлените газове. И показателите бяха много лоши. И така се наложи да застана да организираме тия протести. Аз само искам да ви кажа, че по времето в периода между 1900 до 1920-25 година Овошки и Лозя са се санирали само с вар, гасената вар. По-късно навлиза медния сулфат. Сега няма да ви казвам какво голямо саниране се правят на овошките и на плодовете и на лозята. Всичкото се съдържа във въздуха. И когато запитах някои от шофьорите, които искат, включително тук и като слушах господин Радулов, коя е най-консумираната храна, и един шофьор каза, най-много каза хляба и кебабчетата. Да, извинявайте, ама най-консумираната храна си остава въздуха и кислорода. Всички годишим и за всички то е общ. Ние нямаме друг избор да избягаме от чистотата на въздуха. И всеки от вас, когато е ходил на планина, отива и спи, легнах, заспах 5 часа и се събудих свеж и здрав. Емоционалното въздействие върху мозъка е съвършено друго от чистия въздух, съвършено друго е от калпавия, мръсния и лошия въздух. И трябва да ви кажа, че в 1 кубически метър въздух градски се движат между 2 до 3 до 5 милиона бактерии. Отделно са плесените, отделно са гъбичките, отделно са вирусите. Изискванията за критерии в операционните и както и в родилни зали са някъде между 300 и 500 бактерии да има, не повече. Това трябва да знаете, че където влизате и се оперирате, такива са изискванията, такива са и стандартите.
1 кубически метър въздух в океана е около 300 до 500 бактерии. Друг е въпросът също така и за ионния състав на въздуха. Значи във въздуха трябва да имаме определени иони. Те са отрицателни иони. Отрицателните иони действат добре на мозъка, на самочувствието, докато когато имаме положителни иони, а положителните иони се създават от цялата антропогенна дейност на човека. И тогава, когато преодоляват положителните иони, въздействието е много неблагоприятно върху здравето, работоспособността, върху креативността, върху вижеланса на човека. И аз мисля, че тук, когато става въпрос, ние когато преди тия години, като махнаме, ние съградихме едно стъпало. И стъпалото беше много добро и чрез съдействието на партия ГЕРБ успяхме да отклоним и да премахнем тировете да не минават през града. Това е туристическа митница. Много се извинявам, нали? Интересуват се всички. Това си е с много малък капацитет, малък обем, тясни улици. Нашия блок е на 6 метра от асфалта. Представете си под блока ви да минават тирови, с колко децибела няма да упоменавам, колко въглеоки се отделя и така нататък. Да не влизаме в подробности. Тези анализи може да ги представим допълнително. Въпросът ми опира до това, че това стъпало, аз останах изненадан, когато чух, че някой иска сега да деструктираме, да разрушим това стъпало и да се върнем на площадката, откъдето тръгнахме. Ние се връщаме на едно старо положение, на една стара позиция, когато трябва да решаваме. Вижте какво, цената на здравето е висока. Няма друг избор. Значи, здравето трябва да се грижим и трябва да поддържаме въздуха абсолютно да е чист. Защо като едно време хората, когато ги е нямало тия чешми, отиват и хората са си пиели вода, никой не отива в локвата да пие, всеки отива да пие наручия. Наручия, защото там е движението, там се пречиства, там има аерация и много други процеси, които са благоприятни и подходящи. Спирайки се аз на тези показатели на въздуха, искам да упомена, че тук, когато се минава в един такъв район, където минават коли, виждате вече в света много градове, на улици се забранява да минават, да пътуват дизели. Има държави до 25-6 година, ще спрати дизелото движение. Ние се връщаме да вкарваме в нашия град, който искаме да стане красив и симпатичен и да привлича и туристи да има, да вкараме и то през жилищни квартали. Разберете, това са няколко жилищни квартала, през където да минават тировете. Аз не намирам за допустимо това нещо и показателите, на които са, те са много неблагоприятни. Значи, като се вземе особено акустичното замърсяване, което минава 60-70, отива нагоре на 90 децибела, отделно въздушното замърсяване, всичките тези показатели какво ще дадат? Те ще дадат една експресия върху всички ваши роднини. Значи, от тях, да кажем, от 100 деца или от 100 хора, мъже, жени, експресията ще бъде 2 или 3 ще развият някакво астматично заболяване, други ще развият някакво алергично, други могат по-възрастни хора да развият хоп. Всичкото това се дължи на мръсния въздух. Разберете го. В чистия въздух, дори в боровите гори, когато се отиде горе, там не могат да виреят бактерии и вируси, защото фитонцидите, които се отделят от боровото, те ги убиват. И ние защо пращаме болните, които са с белодробни заболявания, да ходят по тетивен, трояни, сандански и така нататък. Много просто. Лекуват ги по този начин именно боровите иглички, които отделят фитонцидите. Аз мисля, че в случая, ако вземете решение, уважаеми съветници, и се гласува в тази посока, така или иначе, вие ще правите едно родово отстъпление. Значи тия, които искат бизнеса, виждам ги, шофьори и така нататък, те имат роднини тук, имат майки, чучовци, вуйчи, бащи, сестри, съпруги, деца. А вие нарушавате чистотата на въздуха на своите роднини. Това е заставате, грубо казано, в името на бизнеса, но заставате срещу родовостта си, срещу фамилията. Аз не мога да го възприема в съвременния етап, когато целият шлагер е в света, и имайте в предвид, че има закони за чистотата на въздуха и хората трябва да дишат чист въздух. Те трябва да се спазват. Мисля, че пътя е именно този. За това предоставям думата и решението оставям на вас. Благодаря ви, доктор Белев. Съветници, да решите. Благодаря ви. Извинявам се, господин Железов.
направя реплика към доктор Белев. Тогава всички наши съграждани, които се топлят на твърдо гориво, са още по-големи родостъпници. Елате да пишете въздух в квартал Изток, да ви кажа, че може само на обяд да се проветрява. Например, в София има програми за замяна на домакинствата там, които се отопляват на твърдо гориво с електричество, а в Силистра да стоите не предприето нищо. И ако сметнем, че един тир, който в рамките на 3 или 4 минути на час преминава през града, замърсява повече, отколкото всички наши съграждани, които цял сезон се отопляват на твърдо гориво, мисля, че е несериозно. Отопляващите се на твърдо гориво са по-големи родостъпници от този, който преминава с един тир за един час. Благодаря ви. Господин Димитров. Господин Железов сменя темата необосновано. Колкото до отварянето на границата на държавно ниво, ако румънците подадат нота, ние, гражданите на Силистра, много добре знаем какво може да направим. Може да затворим отново границата, докато нещата не се решат на държавно ниво, както би трябвало да бъде. Ние вместо да се обединим сега, заедно да работим, да изнесем границата някъде извън града и бизнеса да бъде доволен и гражданите, ние тук се караме помежду си, което няма смисъл. Благодаря. Не се караме, дискутираме. Мисля, че това не е къвга. Колеги, имаше желание господин Рашков да направи изказване. Моля да гласуваме даване на думата на господин Рашков. Уважаеми присъстващи... Момент, извинявайте само. Процедурата не е. Съжалявам, просто процедурата е такава. Не, останете си на местото, само да отчита резултатите трябва, за да не е незаконосъобразно. Гласували са за 29 общински съветници за даване на думата на господин Рашков. Благодаря, господин Рашков, заповядайте. Уважаеми присъстващи, казвам се Владимир Рашков и аз съм от другата страна на бизнеса, ако мога така да го нарека. Също съм работодател, малък или голям в нашата община и съм фериботен оператор на открития през 2021 година ферибот, български оператор, който поддържа линията Айдемир-Кичо и като такъв постоянно сме в контакт с румънската част и те ни запознават общо взето с тяхните инфраструктурни проекти и как ще се развива занапред общо взето тази дейност, защото областна администрация Кълъраш има големи интереси към този ферибот той да работи, за да обезпечава все пак обществеността. В момента при тях са започнали проекти за скоростен път, който е натовско организиран, ако мога така да го нарека, който ще свързва Украйна, Галац, Браила, Слобозия, Кълъраш и ще излиза на фериботен терминал Айдемир, като ще бъде изграден изцяло нов път от 8 км от точка на разтоварване в момента, която ще изместят срещу Айдемир, което това нещо ще облегчи страшно много разходите, които имаме за гориво, които в момента нас не ни облагодетелстват по никакъв начин, ощетяват абсолютно всички, както нас като корабособственик, така и транспортните фирми. Аз мисля, че за тия 4 години, откакто беше отворен отново ферибота, не сме спирали, говоря като екип Спика Фери, не сме спирали да работим в интереса на гражданите, на бизнеса. Направихме много неща, свършихме много работа. В момента нашия град може да се гордее с един от най-модерните фериботи. Може би ни трябва още малко време, за да успеем да удовлетворим клиентите с една наистина нормална цена, която в момента не можем да постигнем поради две причини. Едната от причината е, че караме камионите на 8 км и другата причина все пак е, че ние оперираме на държавен терминал. Според мен обществеността, ако има интерес, може да започне също да помага по някакъв начин това да се случи и да успеем един ден да предложим една по-добра цена на всички ползватели на нашия ферибот. Освен този интересен проект, който в бъдеще уверяват ни, че до година и половина трябва да стане факт, пътя до Айдемир,
През 2023 година, след като бяхме запознати с жалба от транспортни фирми от региона, понеже фериботите между двете държави се контролират от българо-румънска смесена комисия, в която са представители на двете министерства на транспорта, беше повдигнат въпроса за тежкотоварни автомобили, които искат да минат от Силистра по сухопътната граница и сега реално, за да отидат по сухопътната, те трябва да слязат на Кичо и да хванат другия ферибот и да се върнат по сухопътната граница, което ускъпява доста транспорта им. Още през 2023 година ние излязахме с 100% готовност, говоря ние, българската част, държавата в лицето на Държавно предприятие пристанищна инфраструктура и фериботния оператор, че сме на 100% готови да разкрием точни часове, понеже фериботите отплават на точни часове, ние да разкрием точни часове, с които фериботите да тръгват от Айдемир и да акостират директно в Остров, да разтоварват камионите там и да взимат от Остров камиони, които искат да пътуват за Айдемир. Това нещо не беше възможно преди влизането в шенгенското пространство. Но от 1 януари тази година това е напълно възможно. Няма служба, която да забрани акостирането на българския ферибот в пристанище Остров. Те са длъжни да обработят кораба. Подаден е писмено все пак становище към румънските служби, понеже според мен така е редно да обявя намеренията си. И съм готов с желаещи транспортни фирми, бизнес, който има някакъв интерес и можем по бърз начин да му съдействаме, да разговаряме и да съдействаме за облегчаване на тяхните процеси и на тяхния транспорт. Просто държах да запозная обществеността с тази информация, понеже не съм сигурен дали абсолютно всички я знаят. От тук нататък решението си е на Общинския съвет. Благодаря господин Рашков. Госпожо Димитрова, можеш от място, след като желаете. Господин председател, умишлено не съм от място, защото искам да застана с лице срещу тези хора и срещу тези, както господин Радулов, виждам го тук. Той казва, че е от народа. Да, всички сме от народа. И искам да заявя от тази трибуна, че никой от нас няма който да е срещу бизнеса, така че бъдете сигурни в това. Уважаеми колеги общински съветници, обръщам се към вас, защото ние днес ще вземем решение. Излизам от името на групата на ГЕРБ, понеже ние го извървяхме този труден път в годините. Даже заедно го извървяхме и с другите общински съветници. През цялото време ние бяхме обвинявани, дори че не сме отишли на протестите. Според вас как сме се чувствали ние? Общинска администрация наша, Общински съвет наш, областна управа наш, Министерски съвет наш. Как да отидем на протести? Но през това време ние винаги сме били или при областен управител, или при министър-председателя господин Борисов. И тези неща, които казахте, господин Радулов, че Кайнарджа може да поеме, не си мислете, че ние във времето и това не сме мислили. Какви ли не варианти. Но румънците са си сложили една забрана, че е до 3,5 тона и ние не трябва да забравяме, че в крайна сметка ние зависими от румънците. През тези 3,5 години всички хора бяха се обединили и правяха поне 3-4 протеста. Аз виждам хора в залата тук, които наистина ходиха по протестите, а днеска са си променили мнението. Ние няма да отстъпим от това, защото реално наистина знаем и какъв път извървяхме и какво ни се случи на нас.
Бих се съгласила да ни обвинят бизнеса, както нали, казват те, че са обидени, едва ли не, че са ги нарекли, но това са все граждани на града. Ще се съглася да ни обвинят, че ние не мислим за тях, ако случайно през тези години, когато всички стъчкуващи от тази страна искаха да спрем тировете, ние бяхме го направили, обаче нямаше алтернатива ферибот. Ние стъпка по стъпка, колеги, вървяхме за да пуснем ферибота, защото не може това съоръжение да стои, ние да не го използваме, а да спрем тировете и да спрем, тогава щеше да бъде спиране на бизнеса. Но нямаше как да стане, тогава и правителството каза, вие не можете да го спрете, защото няма друг път. Тогава щяхме ние да бъдем уязвими. Но при условие, че успяхме да пуснем ферибота, който, както каза и господин Рашков, че това е едно модерно съоръжение, ние ви даваме възможност да преминавате през ферибота. Сега в момента този път, който е тъй наречения около границата, той е 1.7 този път. Ами той е републикански път. Така ли е, господин Сабанов? Така. Ние какво правим? Как ще спрем ние? Когато господин Сабанов каза, че ние сме взели неправилно решение, незаконно решение, не е вярно тогава, че е незаконно. То беше съгласувано с АПИ, беше съгласувано с министъра на регионалното развитие. Абсолютно всички се включиха и не знам дали си спомняте, че и омбудсмана излезе в подкрепа на нашите граждани. Затова ви казвам, че ние от ГЕРБ няма да гласуваме за това решение. Заставаме за това, че цял квартал не трябва в момента да се чувства по този начин. Забележете, че в момента там има вече и ритейл парк, там има и една търговска верига. Ако там се натрупат тези наистина тирове, мисля, че ще бъде абсолютно. И господа съветници, когато ние ставаме съветници, трябва да ни е ясно, че ще вземаме и много трудни решения. Днеска това наистина за някой е трудно решение, за мен е лесно, защото ви казах, че аз през този ад, който преминахме, не искам наистина да ми се случва. И най-важното и въпреки всичко, човека е най-важен за мен. Благодаря ви, колеги. Благодаря ви, госпожа Димитрова. Господин Гайдаров, имате думата. Вземам думата за реплика, съвсем кратка. Госпожо Стойчева, следващите избори са 2027 година. Благодаря. Така. Други изказвания? Може ли да прекратите? Извън залата това нещо ще го решите. Други изказвания има ли? Господин Железов. Благодаря за интереса на нашите съграждани. Отдавна не бях виждал толкова пълен общински съвет. Бих бил радостен, ако и при по-тривиални заседания нашите съграждани се интересуват какво се случва, какви решения се взимат в нашия общински съвет. Искам да подкрепя господин Гайдаров. Изборите бяха наскоро свършиха, а всичко това ми прилича на едно предизборно мероприятие. Никак не мога да разбера как, преминавайки един тир на час в регламентиран от кмета маршрут, някой чел ли проекта за промяна в наредбата от нашите съграждани, които са тук? Така, имам въпрос. Някой запознат ли с изменението в наредбата от хората, които са тук? И така, и какъв е регламента, който предстои да гласуваме в момента? Те камионите са спрени. Госпожо, може ли за момент? Камионите в момента са спрени, никой не дискутира премахване на забранителни знаци. Никъде в тая...
И извинявам се. И въпросът ми е, когато регламентирано с разрешение от кмета, който може да разреши или да не разреши на конкретен автомобил да премине, и в рамките на 1 час преминава един автомобил по определен от кмета маршрут, къде са екологичните катастрофи, къде са шумовите терори и така нататък, на които бяхме свидетели допреди няколко години, които бяха действително над за нашия град. Аз не виждам смисъла от цялото това активно мероприятие. Тук говорим за следното. Аз съм икономист, който не съм просто счетоводител, а чете и страшно много следи макроикономическите показатели. Област Силистра от много години е на последно място в България по брутна добавена стойност на индустрията и е единствената област в цяла България, където селското стопанство е по-голямо от индустрията. Това се отразява на работните места, това се отразява на стандарта на живот, това се отразява и на броя на живеещите в града, който намалява непрекъснато. Искам да кажа, че в периода 2011-2021 година, когато беше последното преброяване, знаем кой беше на власт тогава, град Силистра намаля с 25% като население. От тая гледна точка, една малка глътка въздух за нашия бизнес, който осигурява работните места, който плаща значителни данъци, както републикански, така и местни. Една малка глътка, говоря, подчертавам, защото хората от бизнеса, аз разговарях с тях и те ще ви кажат, че този пропускателен режим е крайно недостатъчен за тях, но той е повече от нищо. Така че една малка глътка въздух за хората, които са си оставили живота в техните предприятия, подсигурявайки работа за стотици и хиляди наши съграждани, те го заслужават. Преминаването на един тир на час не е екологична катастрофа за нашия град. Благодаря. Благодаря, господин Железов. Момент. Господин Железов, митницата е в града, това е разлика. Може ли да престанем? Господин Димитров иска да думата. След малко ще прекратим разискванията. Все пак не сме говорили. Най-малкото, което е, тая наредба беше публикувана, застоява в законоустановен срок 1 месец. Никой не повдигна предложение. Няма постъпили предложения в общинска администрация относно тия искания. Някой изготвил ли? Кажете, госпожо Димитрова, извинявам. Трендафилов, сега ще ви репликирам и пак ще кажат, че е политически. Наредбата за чинарите стоя 1 месец и никой не повдигна нищо, но като дойде до Общинския съвет, защото хората не са длъжни, пак скочиха и чинарите не се изрязаха. Добре. Така че, моля ви се, не казвайте кой чете и кой не чете наредба. Аз не съм казал кой чете и кой не чете. Никого не съм упрекнал в нечетене. Господин Димитров. Дами и господа общински съветници, господин кмет, граждани, скъпи съграждани, искам първо да поздравя всички за активността, включително и представителите на бизнеса. Точно така се прави политика и точно така заедно трябва да вземаме решенията. Ние от Възраждане не можем да подкрепим тази наредба, понеже както господин Стефан Железов твърди, че на 1 час ще минават тирове, така и няма нищо разписано в тази наредба. Има и 6 реда с някакви хипотетични часове. Нито е описано какъв е реда на записване, нито е описано кой точно ще решава. Пише общинска администрация, пише и на въпроси към кмета, той твърди, аз ще решавам. Аз не съм съгласен да дадем един бял лист, на който пише кмета решава и да си затворим очите за всичко останало. Това е твърде голяма власт, която може да се съсредоточи върху един единствен човек. Това създава опасност дадени фирми, да кажем, да са с предимство пред други фирми на лично основание. Благодаря. Благодаря. Колеги, предлагам да прекратим разговорите. Това трябва да искаме тогава. Кажете, господин председател, правилника не допуска повече от 2 изказвания от страна. Така че прекратявайте изказвания. Нямаме право съгласно правилника да ви даваме повече думата. Много съжалявам. Така или иначе. Какво искате тук?
Уважаеми граждани, преди 2 дни имаше заседания на постоянни комисии, които също са отворени, които постоянни комисии можехте да присъствате, да дискутирате. На заседание дискусия се води основно от общинските съветници и се дава до 2 пъти изказване на граждане. Не може, това не е говорилне. Уважаеми господин председател, уважаеми колеги, поставен е въпроса, дискусия има. Редно е да даваме думата, докато се изслушат всички, ако трябва. Защото в крайна сметка аз съм повдигнал темата, защото има интерес от една страна, има интереси от друга. Ние тук, т.е. вие като общински съветници ще решите. Така че, госпожо Димитрова, не ме прекъсвайте. Разбира се, че тук трябва да вземете решение в едната или другата посока. Така че аз предлагам наистина да дадем думата на всеки, който има желание. Хубаво е, разбира се, всеки, който има желание или групите, които имат желание, защото виждам, нали, една част са от Polaris, другата част са граждани, трета част... Спи кафери, добре, съжалявам. Същата работа. Добре, всичките сте служители на господин Рашков. Така ли? Добре, вижте сега, не коментираме и не спорим за тая работа. Тук спорим всъщност дали да дадем думата на вашия представител или да не дадем. Аз съм за да дадем думата на всички, които искат да се изкажат и да има диалог. В крайна сметка Общинския съвет ще си реши. Това е. Благодаря, господин Сабанов. Големият проблем е, че ние в един момент нарушаваме нормативни документи, при положение, че можеше до това нарушение да не се стига. Тъй като заседанията разискват и се запознават на заседания на постоянни комисии общинските съветници. Дискусиите с гражданите могат да бъдат провеждани по време на заседания на постоянните комисии. Така, как се казвате, госпожо? Момент, няма как да ви дам думата без разрешение от колегите. Подлагам на гласуване даването на думата на гражданката Даниела, както се представи. Момент, не можете да говорите без да ви бъде дадена думата от колегите. Изчакайте, подлагаме на гласуване даване на думата. Извършваме нарушение, господин председател. Превърнахме в пазар този общински съвет. Това ще го направим. Това е абсолютно нарушение и вие го знаете много добре. Съгласен съм, този път поемам отговорността за нарушението. Ще дам думата, ще дам възможност да гласувате за даване на думата. Моля, който е за. Ами аз като гледам при 40-50 души присъстващи да даваме думата на всеки един, аз помолих за излъчване на представители. Добре, в момента тече процедура по гласуване. Не е минала. Аз нямах активно гласуване. Да, е прегласуване. Прегласуваме процедурата за даване на думата. Гласували са за 23 общински съветници, един е против. Госпожа, както се представихте, Даниела, заповядайте, имате думата. Здравейте, аз съм организатор на протеста от името на гражданите. В отговор на господин Радулов искам да кажа как звучи неговото изказване в
моите очи, предполагам на останалите. Говорите за това как ще се пропускат тирове почасово, като максимумът ще е 10 тира на ден. В следващ момент господин Радулов започва да обяснява как румънската, нали, което е факт, да, нали, че държавата отговаря за ситуацията в града, но той започва да обяснява как има план Б, румънската страна, което на мен ми звучи, че той е доста заинтересован от казуса, което е ясно, но ми се струва като едно дърпане на конци. Извинявам се за, може би, грубия изказ, но това ми звучи точно така и ми звучи нелогично да се обяснява за едни 10 тира и в следващия момент румънската страна как има план Б за справяне с и нейните интереси. Просто ми звучи нелепо. Това ли беше? Благодаря много. Прекратяваме изказванията. Моля колегите да влязат. Господин Сабанов, да. След това почивка, след гласуването, не дей, моля ти се, ще стане мазално. В момента имаме. Уважаеми господин председател, уважаеми дами и господа общински съветници, скъпи гости и съграждани. Тук е момента да кажем, че всички в тази зала, голямата си част, предполагам, са граждани на нашия град и нашата община. За мен колкото е важен бизнесът, толкова са важни и хората, които стоят от тази страна, които живеят в този квартал. Точно поради този факт предизвикахме и тази дискусия, която днес се състои. Разбира се, че не може да поставим от едната страна и от другата страна. Това ще го направят общинските съветници. Имат доводи и едните, разбира се и другите. Когато внесохме тази докладна записка, беше смисълът точно такъв за това, което каза господин Радулов. За да не тръгнат постоянно много камиони, да се регулира от сега. Защото ние, както всички знаете, влязахме в Шенген. Това е идеята на тази докладна. Какво ще реши Общинския съвет обаче, за мен е без значение, аз ще го изпълня, каквото и решение да вземат. Аз не мисля, че има група в Общинския съвет, която ще гласува против интересите на гражданите и бизнеса. Въпрос на желание, както казахте, всички са клели тук да спазват и законите на страната и да се водят от интересите на гражданите. Така че пожелавам на общинските съветници мъдрост да гласуват по съвест, както винаги правят, за да видим какво ще решат. Благодаря. Благодаря, господин Сабанов. Прекратяваме разискванията по докладната записка. Моля колегите да заемат местата си. Подлагам на гласуване решението към докладна записка с входящ номер 1165, изменение и допълнение на наредба за организация на движението на територията на община Силистра. Имаме активно гласуване. Заемете си местата и гласувайте, колеги. Господин Стойчев. Момент. Прегласуване ли искате? Прегласуване. Хиляда 165. Прегласуваме решението на докладна записка с входящ номер 1165.
Гласували са 28 общински съветници. Господин Тодоров. Не можем да прегласуваме. Как гласувате? За. Благодаря ви. Гласували са за 11 общински съветници. Против 12, въздържали се 6. Не се приема решението на докладна записка 1165. Парламента, така ли? В парламента входа е свободен. Аз ви давах думата достатъчно. Още повече ви казах, господин Белев, в постоянните комисии са отворени, гражданите имат право на говорене. Почивка от групата на ГЕРБ.
Да продължим работата си. Регистрация за кворум. В залата са се регистрирали 23 общински съветници. Имаме кворум, можем да продължим работата си. Следваща точка от дневния ред е докладна записка с изходящ номер 1161, отчет за дейността на Общински съвет Силистра и комисиите към него за периода 1 юли 2024 – 31 декември 2024 година. Становища на комисии. Местно самоуправление. Положително. Икономика, инвестиционна политика. Положително становище. Благодаря. Комисията по общинска собственост. Положително становище. Здравеопазване, социална политика, които ги водих двете комисии, бяха с положителни становища. Други изказвания? Няма. Подлагам на гласуване решението на докладна записка с изходящ номер 1161, отчет за дейността на Общински съвет Силистра и комисиите към него за периода 1 юли 2024 година – 31 декември 2024 година. Активно гласуване. Как гласувате? За. Благодаря ви. Гласували за 28 общински съветници, против няма, въздържали се няма. Приема се решението на докладна записка с изходящ номер 1161. Преминаваме към пета точка от дневния ред. Докладна записка с изходящ номер 1169. Създаване на временна комисия за изготвяне на проект на етичен кодекс. Моля за вашите предложения за членове на комисията. Господин Димитров. Предлагам господин Марин Николов. Благодаря ви, господин Марин Николов. Да. Други предложения? Госпожа Михайлова. Господин Стоянов, извинявам се, господин Лазар Лазаров. Господин Гайдаров. Госпожа Керанка Вълчева. Станаха ли? Други предложения? Други предложения има ли? Госпожа Павлова, момент. Аз предлагам вас, господин председател, вас предлагам да участвате в тази комисия като вносител. Благодаря. За оказаната чест стават 5. Благодаря. Имаме предложение на 5 общински съветници за членове на комисията. Аз подлагам на гласуване да бъдат приети анблок. Гласуваме анблок приемане на комисията. За ли? Благодаря. Гласували за 29 общински съветници. Приема се предложението ми за гласуване анблок на комисията. Има ли предложение за председател на комисията? Кой да бъде от 5-тимата, които ще бъдат гласувани?
Благодаря. Подлагам на гласуване предложението за председател да бъде... Извинявам се. Първо гласуваме състава на комисията. Гласуваме състава на комисията. 5-тимата анблок. Гласували за 28 общински съветници, против няма, въздържали се няма, приема се състава на комисията. Подлагам на гласуване предложението да съм председател на комисията. Други предложения има ли? Гласуваме председател на комисията Димитър Трендафов. Гласували за 28 общински съветници, против няма, въздържали се няма. Приема се предложението председател да съм аз на комисията. Гласуваме цялото решение на докладна записка с изходящ номер 1169 с така приетия състав на комисията и председател на комисията. Гласували за 28 общински съветници, против няма, въздържали се няма. Приема се решението на докладна записка с изходящ номер 1169. Преминаваме към 6-та точка от дневния ред. Докладна записка с изходящ номер 1175. Създаване на временна комисия за изготвяне на проект за изменение и допълнение на наредбата за символиката и отличията на община Силистра. Предложения за членове на комисията. Господин Николов. Предлагам господин Свилен Димитров. Свилен Димитров, да. Други предложения? Госпожа Павлова предлага Керанка. Госпожа Павлова? Аз предлагам вносителя Теменушка Богданова. Теменушка Богданова, да. Мария Димитрова. Мария Димитрова. Други предложения? Още един член не е необходим. Господин Димитров. Господин Йордан Стоянов. Предлагам. Господин Йордан Стоянов. Благодаря. Предлагам да гласуваме състава на комисията да бъде приет отново анблок. Гласували за 28 общински съветници, против няма, въздържали се няма. Приема се предложението състава на комисията да бъде гласуван анблок. Гласуваме състава на комисията, който е така предложен. 5-членен анблок. Гласували 28 общински съветници, против няма, въздържали се няма. Приема се състава на комисията. Предложение за председател на комисията. Носителя. Да, доцент Богданова предлагам. Благодаря ви. Други предложения? Няма.
Подлагам на гласуване предложението за председател на комисията да бъде доцент Богданова. Гласували за 30 общински съветници, против няма, въздържали се няма. Приема се предложението доцент Богданова да е председател на комисията. Гласуваме решението на цялата докладна записка с така приетата комисия и председател. Господин Озунов, не ви отчетен гласа или? Как гласувате? За, благодаря ви. Гласували за 30 общински съветници, против няма, въздържали се няма. Приема се решението на докладна записка с входящ номер 1175. Преминаваме към седма точка от дневния ред. Докладна записка с входящ номер 1158. Отчет за дейността на Комисията за определяне на лицата за отпускане на еднократна финансова помощ за новородени или осиновени деца на територията на община Силистра при Общински съвет Силистра през 2024 година. Становище на Комисията по бюджет и финанси. Положително становище. Положително беше становището и на Постоянната комисия по здравеопазване и социална политика, която се наложи да водя аз. Други становища и изказвания относно отчета? Няма. Подлагам на гласуване решението на докладна записка с входящ номер 1158, отчет за дейността на комисията. Гласували 30 общински съветници, 30 за, против няма, въздържали се няма. Приема се решението на докладна записка с входящ номер 1158. Преминаваме към 8 точка от дневния ред. Докладна записка с входящ номер 1160. Отчет за дейността на Общински фонд здраве през 2024 година и депозиране на предложения за необходимите средства за дейността на фонда през 2025 година. Становище на Комисията по бюджет и финанси. Положително е становище. Положително, благодаря ви. Становището на Комисията по здравеопазване и социална политика, която водих, е също положително. Други становища и изказвания? Няма. Подлагам на гласуване решението на докладна записка с входящ номер 1160, отчет за дейността на Общински фонд здраве през 2024 година и депозиране на предложения за необходимите средства за дейността на фонда през 2025 година. Гласували 30 общински съветника, за 30, против няма, въздържали се няма. Приема се решението на докладна записка с входящ номер 1160. Преминаваме към 9 точка от дневния ред. Докладна записка с входящ номер 1168. Осигуряване на финансови средства на Дария Росенова Христова за лечение в Република Гърция. Становище на Комисията по бюджет и финанси. Положително становище. Становището и на Комисията по здравеопазване и социална политика е положително. Други становища, изказвания? Няма. Подлагам на гласуване решението на докладна записка с входящ номер 1168. Осигуряване на финансови средства на Дария Росенова Христова за лечение в Република Гърция. Гласували за
29 общински съветници, против няма, въздържали се няма. Приема се решението на докладна записка с входящ номер 1168. Преминаваме към 10-та точка от дневния ред. Докладна записка с входящ номер 1162. Отчет на дейността по Общински план за младежта за 2024 година и приемане на Общински план за младежта за 2025 година. Становище на Комисията по образование и култура. Положително становище. Благодаря ви, госпожо Богданова. Становището на Комисията по здравеопазване и социална политика е също положително. Подлагам на гласуване решението на докладна записка с входящ номер 1162. Отчет на дейността по Общински план за младежта за 2024 и приемане на Общински план за младежта за 2025 година. Гласували за 29 общински съветници, против няма, въздържали се няма. Приема се решението на докладна записка с входящ номер 1162. Преминаваме към 11-та точка от дневния ред. Докладна записка с входящ номер 1167. Определяне на имоти частна общинска собственост, които подлежат на задължително застраховане. Постоянната комисия по общинска собственост нямаше кворум, така ли е, господин Гайдаров? Благодаря ви. Други становища и изказвания? Няма. Подлагам на гласуване решението на докладна записка с входящ номер 1167. Определяне на имоти частна общинска собственост, които подлежат на задължително застраховане. Гласували за 29 общински съветници, против няма, въздържали се няма. Приема се решението на докладна записка с входящ номер 1167. Преминаваме към 12-та точка от дневния ред. Докладна записка с входящ номер 1166. Промяна на маршрутно разписание по автобусна линия номер 2 Силистра, Айдемир, квартал Татарица с изпълнение в делничните дни. Становище на Комисията по устройство на територията. Липса на кворум. Други становища и изказвания. Включите си микрофона. Да, госпожо Димитрова. Господин Трендафилов, аз не съм била, може би, в комисия, която се е гледала, но гледам в социалните мрежи, излезе, че нещо се намаляват с доста линиите. Има ли някой в момента може да даде? Наистина ли е това, че 11 часови зони падат? Мисля, че не е така. Да, нека да се разясни защо. Господин Гайдаров първо да поясни. Значи това са курсове, които се правят по една определена линия, а не часови зони. Интервала за преминаване на автобусите през делничните дни се увеличава от 15 на 20 минути. Поради невъзможност на превозача да покрие толкова много. И от 53 курса стават 42. Аз не смятам, че от 15 на 20 минути увеличаване на интервала е кой знае колко трагично. Още повече, че автобусите и сега, ако отидете да ги гледате, не са претъпкани. През останалите дни разписанието е същото. Почивни и съботни дни минава през половин час, неделните дни на час. Това е промяната всъщност. Да, благодаря господин Гайдаров. Да, разбрах, че господин Железов. Госпожа Илчева. Добре, извинявам се. Да, нека първо общинските съветници и след това и тя ще разясни. Те може и въпрос да зададат към нея. Ще й дадем думата, да. Госпожа Илчева. Сега разписанието, по което минават маршрутите, отговаря на това, което ние ще гласуваме с изключение на три
на 3 курса, с изключение на 3 курса. Така че няма да има голяма разлика. Проблемът обаче на нашите съграждани, които живеят в Айдемир, е това, че няма по-късни маршрутки, които да прибират работещите от Силистра, посока от Силистра. Работещите, които са работят стандартна втора смяна, т.е. свършват работа в 10 часа. А има 8:30. Това е проблем. И се надявам транспортна комисия, не знам кои са членовете към общината, да го имат на предвид, ако трябва да проведат разговори с работодатели. Може да се намери решение и самите работодатели да реализират една по-късна линия, която да минава и да прибира в момента всички работещи. Благодаря ви, госпожа Илчева. Момент, господин Железов беше заявил преди вас, извинявам се. На комисия стана въпрос, беше обърнато внимание от нашите съграждани, че спирките липсват от актуални разписания. Просто тогава дискутирахме дали да го включим като част от решението и просто да обърнем внимание на общинска администрация по темата, защото няма актуални разписания на линиите в автобусните спирки. Благодаря, господин Железов. Господин Димитров. Аз съм съгласен с госпожа Илчева, също така и с господин Железов. Само добавям първо, че общинска администрация е длъжна по договор с транспортната фирма, който четох вчера, е длъжна да сложи тези разписания на спирките. И другото, което искам да добавя е, че сега ще гласуваме въздържал се не за друго, а защото сме внесли официално предложение курсовете в неделя да се върнат както бяха преди пандемията, не на 1 час, а на 30-40 минути, понеже на 1 час в неделя е доста голям интервала. Курсовете всъщност бяха разредени по време на COVID пандемията. Това беше повода. И след приключването на пандемията така и не се върнаха обратно. Внесъл съм официалното предложение, чакаме отговори и разглеждане от Транспортна комисия. Благодаря. Благодаря, господин Гайдаров. По-добре да дадем думата на Благодаря. общинската администрация. Моля, служител на общинска администрация за разяснение. На кое? Мисля, че имате отправено питане към служителя на общинска администрация, ако желаете. Добре, гласуваме за даване на думата. Изчакай, Олга, изчакай. Кмета и сам кмета не се само кмета и сам Гласували за 26 общински съветници, против няма, въздържали се няма. Имате думата. Уважаеми господин председател, уважаеми дами и господа общински съветници, гости, госпожо Димитрова, на вашия въпрос първо. Както господин Гайдаров каза, наистина става въпрос за увеличение на интервала между курсовете от 15 на 20 минути
и с натрупване в рамките на деня, говорим само за разписание през делничните дни, се получава резултативно това намаление на 11 курса, от 53 на 42, както беше казано. На въпроса за курса в 22 часа, за да се прибират хората от работа, от втора смяна, има си ред. Трябва да се внесе писмено предложение, което се разглежда от транспортна комисия. По наредба сформира се друга комисия, която доказва пътникопоток, реална необходимост от разширяване на този курс. На разписанието, да. Да, на разписанието. Минава отново през общински съвет и така. Без писмено предложение няма какво да направим, така или иначе. Някакъв друг въпрос, мисля, че имаше още. За разписанията по спирките. За разписанията, да, в процес на обсъждане сме наистина как да бъде по възможно най-подходящия начин, тъй като не мислим, че ламинирани листчета залепени ще свършат работа. Нещо наистина трайно и качествено да бъде направено в процес на обсъждане. Има ли други въпроси? Така и така сме дали думата. Няма. Благодаря ви. Аз благодаря. Подлагам на гласуване решението на докладна записка с входящ номер 1166, промяна на маршрутно разписание по автобусна линия номер 2 Силистра Айдемир, квартал Татарица, с изпълнение в делнични дни. Гласували за 19 общински съветници, против няма, въздържали се 6. Приема се решението на докладна записка 1166. Преминаваме към последна точка от дневния ред. Докладна записка с входящ номер 1156. Одобряване на проект за изменение на подробен устройствен план, план-схема за захранване с електроенергия на поземлен имот с идентификатор 14948.91.136 по кадастралната карта на село Главан, община Силистра. Комисията по устройство на територията нямаше кворум. Други становища има ли? Няма. Подлагам на гласуване решението на докладна записка с входящ номер 1156. Гласували за 24 общински съветници, против няма, въздържали се 3. Приема се решението на докладна записка с входящ номер 1156. Уважаеми колеги, благодаря ви за участието. Поради изчерпване на дневния ред закривам днешното заседание.